3 мистериозни артефакта. Мистериозни артефакти, които датират милиони години назад във времето. Чисто технически, тези артефакти не би трябвало да съществуват, а според масовата наука не съществуват. Но при все това, навсякъде по земното кълбо се намират редица енигматични обекти, които сочат към възможността, че на Земята може да е процъфтявал напреднал живот милиони години преди пристигането на съвременния човек. Въпреки този факт, множество странни и извънредно древни артефакти са намерени по земното кълбо, които в крайна сметка поставят под въпрос произхода на човека и човешката история. Преди колко време са се появили съвременните човеци на Земята? Откъде сме дошли? И възможно ли е преди пристигането на Homo sapiens друг вид да е населявал Земята, вероятно преди милиони години? Древен чук, който предхожда човеците. Да разгледаме един артефакт, намерен в Лондон, Тексас, САЩ през 1934 година. Това, което изглежда като обикновен чук, всъщност е чук, запечатан в камък. Това, което го прави изключително интересен, е възрастта на обекта. Вярва се, че датира от преди 400 милиона години. Невъзможно, нали? Вярва се, че този мистериозен чук се е появил от скала, която принадлежи към Ордовика, преди над 400 милиона години. Изследователите смятат, че щом главата на чука е била намерена, запечатана в скалата, това сочи към възможността процесът на запечатване да се е извършил при различни атмосферни условия от настоящото и различно атмосферно налягане, по-близко до тези от далечното минало. Според изследванията на Колумбийския металургичен институт, вътрешната дръжка е преминала през процес на овъгляване, а главата на чука е била изработена с чистота на желязото, постижима само със съвременна технология. Според анализа, главата на чука се състои от 97% чисто желязо, 1% хлор и 1% сяра. Гигантска стъпка, която е абсолютно необяснима. Тя е огромна. Тя е стара. Тя е изумителна. В Южна Африка, в околностите на градчето Мпалузи, до границата с Свазиленд, се намира една скала, която има невероятна особеност. Върху масивен гранитен блок има масивна стъпка, отпечатана на повърхността му. Геолозите вярват, че гранитният блок датира от преди около 200 милиона години. Тази очарователна стъпка била открита преди около 100 години, когато един ловец на име Стофел Коеци се натъква на нея през 1912 година, докато ловува в района. Стъпката, оставена върху груб гранит, е зашеметяващата 1,20 м дължина. Отверка на 300 милиона години. Очевидно цялата история сме я разбрали погрешно. Какъв е шансът да има множество обекти, намерени по земното кълбо, които датират от преди милиони години? Ако е нямало човеци по това време, кой ги е направил? Според репортажи на китайски новинарски агенции, мистериозен обект, открит през 2002 година, би могъл да е доказателство за праисторически цивилизации. Тестовете не успяват да покажат точния състав на мистериозната скала, а изследователите, сред които геолози и физици от Националното бюро по земни ресурси в провинцията Гансу, Бюрото за изследване на цветни метали в провинцията Гансу, Институтът по геологични и минерални изследвания на Китайската академия, клон Ланжу и Катедрата по ресурси и околна среда на колежа в Ланжу не са сигурни за произхода на артефакта и посочват, че този път са възможни всякакви теории. Според Lancet Morning News, след обсъждане на възможността да е човешко дело и възможните причини за оформянето му, учените единодушно класифицират камъка като един от най-ценните в Китай и в света на колекциите, изследователите и археологическите изследвания. След множество изследвания, китайските учени заключават, че артефактът не е бил направен от съвременни ръце или по нивата на настоящите технологии, като най-приемливата хипотеза е, че е продукт на праисторическа цивилизация.